битката с коронавируса от първо лице. За нея разказва Светло, чието членове на семейството до един са покосени от COVID-19. Първо губи баща си, бивш футболист, после и близък приятел. Не спира да се тревожи за съпругата си Мария, която също е в тежко състояние, докато той самият едва намира сили за да разкаже. За мъчителната борба, за силата на духа, тялото и мъката. А не можеш да си представиш какво геройство е да идиш до туалетната. Ама днеска вече е малко по-добре работата. В смисъл, мога да махам малко маската с кислорода. От време на време да не ми е на физиономията. Казаха даже по-малко да се опит да ставам. И те вече не е като от уния дни да краката да ни те слушат изобщо. Показно, но абсолютно показно колко е гнусна тая болест и колко е изродска. Е, например, че вчера сутринта почина приятел. Наш приятел, който жена му е лекар и двамата му сина са лекари. И нищо не можаха да направят за него. Отиде си човека. Вирусът не само ги е съборил физически и психически, но и хванал в капан. Дори да изпишат съпругата му, също и майка му, няма кой да се грижи за тях. Тя ако се прибере, всичко е на климатици вкъщи. Не е страшно. Това проблема е, че тя ще е под карантина и няма да може да излезне и ядене да си вземе даже. Майка не, че днеска вече е по-добре. Искат даже да я изписват. А ние се помолихме да остават, ако може, още 2-3 дена тук, че всички сме по болници и просто няма нито кой да я вземе, да я закара вкъщи, нито нищо абсолютно. Нали, и татко го няма вече, тя няма как сам самичка да остане, станахме зарезил, да се молиш да останеш в болницата. Един разказ за срещата с коварния вирус. Среща, която показва, че въпреки съмненията, той съществува. Случая е оставил и трагични последици, които семейството на Светло и Мария дълго няма да забравят.